Здравейте с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Тихомир Николов повдига една наистина любопитна тема. Дали е възможно през 2022 година Ферари или някой друг отбор, примерно Алпин или Red Bull дори, да се представи така, както Honda през 2009 година, когато те инвестираха цялото си развитие през 2008 за колата през 2009 година. Изведнъж станаха световни шампиони. Честно казано, на фона на изключително оспорваната битка в шампионата тази година между Мерцедес и Red Bull, аз не бих се изненадал, ако Ферари се окажат в ролята на фаворити или поне на борещи се за победите в състезанията през 2022. На фона на информацията, която имаме до момента за това, че те реално инвестират всички ресурси, с които разполагат в автомобила за следващия сезон. Докато Мерцедес и Red Bull трябва да правят някакви подобрения, аеродинамика, изследвания, настройки, какъвто и да е елемент, който да им даде превъзходство в битката през 2021 година. Ферари са далече от този двубой, но в крайна сметка правят всичко възможно през 2022 да бъдат отново на ниво. При положение, че бюджетът е ограничен, ресурсите са строго разпределени, наистина не бива да се изненадваме, ако се окаже, че Мерцедес или Мерцедес и Red Bull не са на нивото, до което примерно ще достигне Ферари, до което може да достигне Макларан или Алпин. Нали? Просто това е чиста теория. Не казвам, че точно така ще се случи, защото от друга страна пък натрупаните познания, натрупания изключително добър начин на работа, който има примерно Мерцедес, е такъв, че трудно могат да ги извадят от голямата битка, дори и да са концентрирали повече внимание към настоящия автомобил, отколкото към 2022. Връзката между тази година и следващата година всъщност няма да е и толкова малка, но няма да е в никакъв случай пък диаметрално противоположни автомобили. Ние в крайна сметка стъпваме пак на колите от тази година, но пак ще има доста сериозни промени, примерно в работата на задвижващите системи, защото 10% етанол в горивото променят горивния процес. Много неща стават, които трябва да се вземат под внимание. Винаги сме казвали, че окей, Мерцедес е изключително голяма структура, Red Bull е изключително голяма структура, практически с огромни ресурси. Honda в момента отделя страхотни средства към развитието на задвижващата си система. Всичко това ще бъде ползвано и до година, но наистина трудно е да прогнозираме дали до година ще има някакво сериозно разместване на пластовете, но от това, че не участва сега в активната борба в момента в шампионата, Ферари може да спечели и много експерти, естествено тифозите в целия свят се надяват именно това да се случи, но пак казвам, много трудно можем да кажем какво точно ще се случи. Фактите са тези, че Red Bull и Mercedes трябва да отделят много по-голяма част от времето си, много по-голяма част от ресурсите си, за това да развиват колите в настоящия сезон. Като сложим към тази информация и промяната в правилата, че те имат по-малък брой часове, детайли, които могат да изследват в аеродинамичния тунел и в CFD устройствата. Примерно 20% повече елементи може да изследва Уилямс от Мерцедес. Такива са правилата. И тези неща Ферари миналата година бяха 6-ти, което значи, че са също с доста голям процент по-големи възможности за изследвания, отколкото Мерцедес и Red Bull тази година, които бяха първи и втори миналия сезон. Така че още един плюс в тяхната полза сега. Дали всичко това ще бъде реализирано, не мисля си, че някой може да отговори в момента. Но фактите са тези. Ферари не работи за колата през 2021 година, работи за 2022, 100%. В същото време останалите не. Алпин също. Те се бориха за това да влезат в средата на колоната, да изчистят проблемите, които имаха зимата от пак не е съвсем добрата работа на аеродинамичния тунел, всички останали елементи. Алонсо в много интервюта, примерно, казва: окей, аз тази година просто свиквам с колата, свиквам с отбора, с всички неща. Нашата голяма цел е 2022.
Дали ще се осъществи, предстои да видим. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.